Добро утро! Между 10 и 15 градуса са температурите сега в повечето райони. В Разград и Добрич видимостта е намалена. Днес облачността ще бъде разкъсана предимно значителна. Отново ще има места с превалявания, най-вече в западните райони. Ще остане все още хладно за септември. След обед в повечето райони температурите ще бъдат между 21 и 26 градуса. Вятърът в по-голямата част от страната ще бъде слаб до умерен. От изток, северо-изток, в източна България ще се усеща повече. И през следващите дни облачността ще бъде значителна. Сутрин на места в котловините ще бъде мъгливо. Все още ще има места с превалявания. Но през трите почивни дни ни очакват много слънчеви часове. Дневните температури ще се повишат. Тази сутрин продължава с Златимир Йочев. Останете с нас!